Министерството на регионалното развитие и благоустройството изпълнява проект за подпомагане на ефективността, управлението и регионалното инвестиционно планиране на отрасъл ВИК, който се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма «Околна среда» 2014-2020 година, съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския кохезионен фонд. Имам удоволствието да бъда и домакин на първата работна опознавателна среща, да я наречем, и да ви представя екипа на фирмата «Консултант», дружество по закон за задълженията и договорите, ДЗЗД, Water Design БКО, който ще бъде отговорен за нашата област. Ръководител проект на дружеството е госпожа Силвия Мочева-Василева, която е сред нас. Тя е с инженерно образование и опит в тази специфична, така да се нарече, сфера. 4 договора на обща стойност 38 милиона 929 хиляди 950 лева за подготовка на регионални прединвестиционни проучвания за ВИК проекти в 14 области бяха подписани тази година на 31 март от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. В рамките на предвидените дейности, избраните изпълнители трябва да подготвят регионалните прединвестиционни ВИК проекти, ВИК проекти, формулярите за кандидатстване за европейско финансиране, всички необходими приложения и анализи, както и идейни проекти за линейната ВИК инфраструктура. С тях ВИК операторите в тези 14 области ще могат да кандидатстват за финансиране по оперативна програма «Околна среда 2014-2020 година. Формулярите за кандидатстване за европейско финансиране се очаква да бъдат готови през есента на 2017 година. Нашата първа стъпка и нашата задача тук и сега е разработването на регионални прединвестиционни проучвания. Целта на проекта е да определи параметрите на интегрирани ВИК проекти, устойчиви във времето, за да се постигне съответствие на национално европейско ниво. Стратегическата цел, която е свързана с реформата на ВИК сектора, е финансово, техническо и екологично устойчив ВИК отрасъл, който да може да предостави услуги, поносими за населението. Това е най-общо целта на договора. Нашия проект е с продължителност 27 месеца, като е разделен на три основни фази. Основната фаза е събиране и анализ на данни за съществуващата инфраструктура по отношение на ВИК системите. Както вероятно сте се запознали и от въпросниците, които получихте, наистина информацията, която се събира, е всеобхватна, обхваща абсолютно всички компоненти на, както по отношение на водоснабдяване, така и по отношение на канализация. Позволили сме си да изискваме информация и от няколко източника, тъй като знаете и с картни материали, и с, дори и с физическо местоположение на някои от ВИК системите, а и трудно, не винаги информацията е налична във вида, в който трябва да бъде. Има съмнения по отношение на качеството на информацията, която е използвана досега във всички наши разработки, така че наша задача е в момента да събереме на едно всичката информация, да сглобим картинката, така че ние да гарантираме всички ние заедно, че в крайна сметка имаме една добра база, върху която да стъпят всички следващи разработки, нали, които не касаят само европейско финансиране, които касаят изпълнението на по-малките проекти, така разделени, нали, под 10, от 2 до 10 хиляди еквивалент жители, от 50 до 2 хиляди за водоснабдяване.